Много хубаво студио. Мене много ми харесва. На мене обаче ми прави интервю в предното. Затова сега трябва да ми направи и в това. Добре. Цено си в България, бе. Цено си в някакво американско студио. Изключително комфортно се чувствам аз. Да. Трябва да му кажем после, че... Чак Лено, чак ще му завиди. Ви записвате ли, бе? Не, кой ще записва? Ще няма никой. Никой не записва. Като нищо моля записват тия. Той... Значи трябва да не си говорим такива неща, които не са за запис. Значи да говорим други неща. Ще си говорим и това. Ако случайно, то няма ли па някой тук да го питам? Бе? Няма. Няма никой, бе, гледай. Няма нищо. Нищо. Гена, искам да ти пожелая да си жив и здрав първото, което е, да продължаваш да си упорит, да се развиваш в това нещо, което си избрал да правиш и да продължаваш да бъдеш такъв добър човек. Честит рожден ден от мен, Геннади. Пожелавам те много здраве, щастие, късмет и още хиляди вдъхновяващи истории. Уважаеми Геннади Иванов, скъпи приятелю, за мен е чест, че те познавам и с огромно желание и положителна енергия ти честита рождения ден, честита и втория празник, откриването на това невероятно студио UG Media Studio, като ви пожелавам на теб и на целия екип много здраве, много успехи, много нови приятелства и много специални и интересни гости в това невероятно студио. Разбира се, каквото си пожелаеш в личен и професионален план, нека да ти се сбъдне с много обич към теб от мен, Евелина Ландо. Геннади, честит рожден ден, бъди здрав, щастлив и много успешен. Геннади, честит рожден ден, желая ти много успехи в живота и в това прекрасно студио. Честит рожден ден, Геннади! Бъди жив и здрав, винаги така позитивен, с хубава енергия, постигай абсолютно всички твои мечти и цели и разбира се, успех на новото начинание с подкастите. Геннади, честит рожден ден! Пожелавам ти най-вдъхновяващата история да е винаги следващата, която записваш в това студио. Честит рожден ден, Гена! Пожелавам ти да си много здрав, много щастлив, много успешен и винаги толкова готин и позитивен. Роска, къде сме, бе, Роси? Студиото! Добре, нали знаеш, че днес има Геннади рожден ден? Да. Ще го поздравиме. Да. Не. Честит рожден ден, Геннади! Какво ще му пожелаеш? Да си жив и здрав и много подаръци и все така по-послушен. Така. Окей, Геннади, виждаш ли, това е искрено детско пожелание. Да си жив и здрав и да имаш много подаръци. Аз ще продължа само. Подаръци от живота, подаръци от хората, които те обичат, подаръци от съдбата и всяко едно нещо, което правиш, да се увенчава с успех. Разбира се, и това студио да пребъде и разбира се, това, което искам да ти кажа е продължавай да изливаш своята енергия в света, защото тя е голяма и света я заслужава. Това ще ти донесе и много успехи, сигурен съм. Така че най-добри пожелания от нас с Росен и цялото ни семейство. Честит рожден ден, Геннади! Пожелавам ти много успехи, да си жив и здрав и винаги толкова позитивен, зареждаш, мотивираш с действията, които винаги правиш и с емоцията, която даряваш всички ни. Много успехи на новото студио. Пожелавам да имаш много нови проекти и всичко да ти пожелавам да ти върви. Честит рожден ден, Геннади! Пожелавам ти всичко най-хубаво. На първо място да си все толкова прекрасен човек, на второ място да си жив и здрав и на трето място да продължаваш да си толкова отдаден към работата си, да има още много проекти, както и моята майка каза, защото ти си един прекрасен човек и заслужаваш наистина много звездна кариера. Честит рожден ден, Геннади! На този специален ден за теб ти пожелавам успехът, късметът, любовта да бъдат твои спътници по пътя на живота, да постигаш всичко с много лекота, вярвайки в доброто, вярвайки в усилията и това, че ще постигнеш всичко онова, за което мечтаеш. До теб има една невероятна жена, която съм сигурна, че много ще ти помогне по пътя на този успех. Обичай я, тя също се надявам да те обича с цялото си сърце. Вървете заедно по този път, постигайте, дързай и приятелите ти сме с вас. С теб и с нея, защото тя за мен също е много специална. Честит рожден ден, да си жив и здрав и да имаш много пари. Честит рожден ден, Любов! На този специален ден ти пожелавам
първо да бъдеш здрав. На човек, който може да постигне всичко и има всичко, бих пожелала само да не спираш да мечтаеш. Продължавай в същия дух, гордея се с теб, ще бъда до теб, обичам те. Честит рожден ден, Геннадий! Пожелавам ти най-вече здраве, знаеш как се постига то, дълголетие и както днес, така и от тук нататък да сбъдваш мечтите си, да бъдеш толкова вдъхновен и гласът ти да се чува и да се запомни навсякъде. Готови ли сме? Започваме ли? Добре. Аз бързам. Чера да. Айде. Това беше, нали? Още ли има? Чакай, извинявайте. Още да кажа. Да си здрав, щастлив, чай на микрофона ли говорим сега? Честит рожден ден, Гена! Да си жив и здрав, много щастие, успехи. Пожелавам ти да си здрав, да имаш успех и всичко то ще се нареди. Знаеш, със здравето всичко друго се нарежда. Приятели, хубави хора около тебе и това е. Честит рожден ден от мен, тате. Пожелавам ти всичко най-хубаво. Много успехи тук с UGD Media Studio. Всичко най-хубаво, всички мечти и да си се така добър баща. И това да ти е първото от 100 студия. Айде, нагоре, все нагоре, нали знаеш, напред и нагоре, диагонално така. Братле, жив и здрав да бъдеш, да върви студиото наред, да направим много хубави неща. Това е една голяма мечта, която в момента се осъществява и смятам, че е много готино за всички нас и времето прекарано тук, контактите, хората. Това е безценно. Бъди здрав и се наслаждай на всеки един момент. Гена, честит рожден ден. Бъди жив и здрав. Бъди безкрайно вдъхновен. Знам, че това, което си започнал да правиш, а именно UG Media Studio и подкастите и това, което си поел като задача и мисия, то ще се случи. И от сърце ти пожелавам един ден срещу тебе да стои твоя ментор, твоя пример за това, което правиш и адски много ти да се вдъхновиш от него. Ти си борец, ти си много силен, имаш прекрасна дама до себе си, така че ви пожелавам един прекрасен, вдъхновяващ живот и едно светло бъдеще.